Какво ще правим днес? Ще разгледаме на теория какво се случва отзад, когато качваме или сваляме файл или файлове. Доста голяма част от тези неща Spring си ги прави за нас, тъй че не е чак толкова голяма драма да ги знаем, но е хубаво все пак да ги знаем, защото си е хубаво да знаем какво се случва отзад, а не просто да разчитаме на нещо външно да прави както трябва нещата. Днес къде ще видим на теория какво се случва с реквестите за upload, за download на файлове и в Spring, примерно ще качим някаква снимка, не знам къде ще я пазим, може би в самия проект, ама да, ще го видим това. Но при това, някакви въпроси имате най-вероятно, ако искате някакви конкретни примери за проблеми, които сте срещали, да ги видим и така. Ако имате. Нямате. Добре. Мия, да ги видим тия файл аплоди. Така. Имам по някакъв начин, по който това може да се случи. Като това е просто различното, което е е контент тайп. Или да. Начинът, по който ще кажем на на приложението да. Така. Значи, ако ще кажем как да се качи това нещо. Application Edipos, Edipos, URL encoded, Multipart Form Data, което е може би най-добрият вариант, и Text Plane, който го има като опция, ама по-добре да не се прави. Като цяло, до тук ще го оставим това нещо с Text Plane, защото е под всяка критика. Така че, тия двата, първите два са най-използваните и най-съществените, като втория, според мен, като за тези двата, по-конкретно, може на този линк да се прочете, да има някакви интересни неща. Но реално какво се случва с Application URL Encoded, не знам точно как работи, но това е по дефолт как се случват нещата. А пък с Multipart Form Data трябва изрично да кажеш, нали, с това нещо да ползваш, като това се малко ще видим как изглежда такъв request с Multipart Form Data. Е така изглежда. Хедерите си имали пост на хора на EDFOC. Стандартите, нали, хоста и след това задължително трябва да кажем тази големината на това нещо в байта. Тоест колко байта е цялото нещо. Така че да знае сервера какво да прави. След това има откъде идва цялото нещо, нали, откъде го пращаш ти, някакви други хедери и накрая content type, където му казваме Multipart Form Data, както си беше това, и не знам колко ще го видите, защото съм го намерил да се побере на един ред. Boundary на клона черта на някакви ред са WebKit. Така. Това за какво се ползва това Boundary? За бодито на нашия request. Бодито започва като сложим това Boundary, изпишем го и след това му кажем copy disposition, form data и името на на нашето поле, т.е. ние като качваме някаква снимка, най-вероятно качваме от бутонче, нали, browse. Това е input type file и името на този input е това, name или image. След това, това число отдолу, не знам точно за какво е, не съм сигурен, но след това пак има един такъв boundary. Тук съм забравял да сменя името, би трябва да е също тук имидж. След това има файл, какъв е името на файл, който сме избрали и някакъв контент тайп. След това контентите на файла, т.е. битовете направихме някакъв начин, като не цялото нещо просто направим така избункано, ами на части, примерно една така малка част, разделена с boundary, т.е. boundary, два реда от всички битове. Boundary, два реда от всички битове, два реда, така, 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 така
се разгруби на по-малки части, да могат леко полека да се прехвърлят, а не всичко наведнъж. Общо взето това е, като накрая, нали, трябва пак да завършим с това Boundary. И също така накрая, за да се уточни, че това е крайна цел, нещо има още две тире. По този начин се случва това нещо, реално като го раздроби така на 2-3 реда, то браузъра по-точно не сървъра ги пуска по един не такъв, по една така малка част, boundary част, по една по една. И така ги прехвърля, за да не затормозява самия сървър, пък и браузър, защото най-вероятно ще забие и браузър, ако е нещо огромно. Така, ние като цяло за това, като работим с Spring, трябва да се грижим, защото това нещо си го прави отзад. Браузъра си го конструира това нещо, сървъра си го приема или Spring си го приема като хората и просто при нас идва един обект Multipart файл. Така че ние реално ще трябва да се грижим. Нали, нищо не трябва да правим по този въпрос. Сега да видим даунлоада. Нали, от страна на сървъра какво трябва да се случи, защото това до сега беше от страна на клиента, т.е. на браузъра. А сега да видим от страна на сървъра какво трябва. Не, като се поиска една някакъв ресурс, някаква картинка, примерно, трябва да върне респонс, който, нали, почва си стандарт, както всички респонси, някакъв header е там. И накрая content type, какъв точно е ресурс. Мога да имидж GIF, мога да имидж PNG, JPEG или там някакви други неща. Мога да е TXT, HTML, може да е всичко. След това задължително пак си го казваме content length. И после някакви други неща, като дата или разни такива вид с гордово не толкова важни. И след това байтовете, нали, тия звездички репрезентират байтовете, като това няма да са такива звездички, а ще са някакви символи произволни за реално, но те не са произволни, това са битовете. Така изглежда респонс от сервера, така че да ни върне някаква снимка, примерно. Нали, това предишният пример ще покаже, директно ще заради снимката в някакъв HTML, примерно. Ако искаме да задължиме клиента да го изтегли това нещо, да му излезе прозорчето Save или Cancel или Open или каквото и да е, трябва да кажем за къде е така Content Disposition, Attachment и File Name някакви. На лихнимето на файла. Иначе останалото си е същото. Това е единствената разлика, просто по това, че му казваме ти ще трябва да си изтеглиш, нали, да ти изтеглят и тогава да можеш да го видиш. Общо това е. Сега ще видим пример за Spring, как ще си качваме снимка от HTML към сервера. Като тук не съм карал пример, нали, да се държи тази снимка на някъде на Google Drive или на AWS или на Dropbox. Но това ще е хубаво да го имате в проектите като цяло. Нали, някъде на външно място от сървъра да се пази това нещо. И ние просто да го застъпваме с линк. Просто като трябва да зарежеш снимката, подаваш един линк и HTML или там браузъра се оправя с този линк. Така. Как се случва това с Multipart файла в Spring? Че не. Тук конкретно не е само за Spring, а тук си е за абсолютно да било то на Java, на PHP, на CETA. Формата ни трябва да има EncryType или Encryption Type, Multipart Form Data. По дефолт това нещо казах, че това Application Form URL Encoded. Ако искаме да ползваме това, специфицираме. И след това вече си правим един input type, input от type file с някакво име. И ако искаме да ограничим
това е да са само някакъв тип. Това нещо го правим в input tag, просто му слагаме accept, image jpeg, image png, image vmp и някакви други такива, нали, разширенията на файловете просто задаваме. Добре. И реално ние какво правим в Spring. Или може да го вкараме в DTO, или което според мен е най-добрият избор. Или директно в метода там на маппинга. Не, като цяло това може да се прави по друг начин, в смисъл и не само имиджите, и всеки колет може да се взимат с request param. Ама с DTO е доста по-отчетливо и не ти натрупва, ако имаш 5-6 такива параметри, не ти претрупват към метода с някакви неща, а само на DTO, така че по-скоро е това ще ползваме. Това така отделно не е ли по-добре, защото може и други файлове да си ги разделиме, текстови, да. Видео. Да, и да, сега е по-добре, защото не ти натрупва контролера с някакви излишни неща. А просто виждаш някакво DTO и вече ако искаш да гледаш какво има в това DTO, го поглеждаш отделно. Но да, приемаме си един такъв мултипарт файл, където има в него името, дължината и някакви байтове и такива неща, които евентуално може да ги прехвърлим в Java файл, така че или да го запаметим на сървъра, или да го подадем на някаква библиотека, за да го прехвърли в Google Drive, да речем. Защото най-вероятно няма да работят с мултипарт файла, ще работят с Java файл, така че имаме опцията как да го направим от мултипарт към обикновен Java файл. И нещо, което е доста хубаво да се прави, да се ограничават големината на реквестите и на отделните файлове. Тоест, може да така се тя в нашия Spring или Application Properties да му казваме, нали, max file size 1 мегабайт, а пък maximum request size, т.е. може имаш 5 снимки, но maximum request size да е 4 мегабайта. Нали, това е хубаво, защото да не си тормозим, да не даваме възможността на някой да ни тормози сървъра излишно. Нали, това е по-скоро гледна точка на security. И реално Spring, като види, че му се подава някакъв request с content length по-голямо от 1 мегабайт или 4 мегабайт, колко сме сложили, и директно ще каже, ми съжалявам. Така, още на това ниво вече ще го ограничим, нали, да не ни праща нещо огромно, което да ни тормози излишно сервера. Та, дайте да го видим това нещо и после да разцъкаме някакви неща. По-скоро, кой такви въпроси имаше за проекти и така нататък, да ги видим, да ги изчистим. Така. Предлагам си направим първо една страничка, която ще бъде така. Upload, set tire, тук ще имаме form и тук вече си имаме input type file и някакво име. Да речем, че ще е image. И след това си имаме един друг input type submit и value нещо си. Така да го кажем. Това нещо, да, просто ще имаме един browse файл и един upload файл. Добре, сега правим един контролер, който ще бъде за image controller. И в него ще има просто един пост, не, ще имаме и get post. Наклонена на здраве. Image upload public response.
Response body, string, да не правя нали моден view, всъщност не. Да, така ще си бъде. Upload. И какво имахме един без контролер. Дето му казваме send ли беше? Добре, това няма да тестваме дали работи. Ако работи, работи. Това ще го гледаме. Така, image. Upload, само че post. И тук трябва да си имаме едно DTO. Така, където си имаме private от part file, което е от Java Web или Spring Web multipart и image. Така ли го кръстих? Така го кръстих. Добре. Така. Дайте да видим от лекцията, нещо пропускаме. И не. Добре. Това ще му кажа, затваря директва на сам. И като го качим това нещо, нали, като дойде до тук, я също да видим дали нещо идва. Това нещо го рънвам. Да видим сега къде ще гръмне. Така. Трябва да дойдем на Image Upload. Така, Browse. Примерно е това. И ме хвърля някъде си. А, защото не съм му казал е тук нищо. Така, това реално е get заявка към себе си, т.е. Метод post action наклонена Image Upload и какво беше другото? EndType. И тук може да си изберем едно от трите. Примерно е това. Да. Get заявка и ми хвърли и ми пусна тук това като параметър. Така. Това upload и debug. Добре, стигнахме от тук и имиджа ни е null. Това що е null? Айде да видим. Може, защото трябва да кажа Model Attribute. Защото от форма, като от форма, трябва да е Model Attribute тук. Добре, така. Това нещо тръгна. Наклона. Image Upload. Така. И това все още е ново. Добре. Това няма Get Resetter. Get Resetter, о, да.
Правилно. Да, то това е причината най-вече заради... заради не знам кое. Май двете си трябва. И да, това беше проблема с гетерите и сетерите. И тук рано може да видим, нали, имат някакви неща, откъде идва това нещо, така, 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 и името на самия файл. Ние рано това само може, си направим примерно един сервис. Дето просто ще меним публик. Това ще връща void. Да речем. И какво ще правя, ще приема това multipart файл. И... айде да видим в Google, защото не помня. Spring multipart file to file. Така, file path, нещо си. Добре. Ми е това ще направим. Импортваме пат от ето това. Това също. Така, files. Това ще гръмне. И сега това е директно приема файла. Нашето е image. Така, вземем байтовете и ги пишем в някакъв output stream. Само че директорията, къде да бъде тази директория? А, трансфер ту. Знаеш ли, че беше малко по... по-лекичко. Само ще така ми е имидж. И това може да го директно да гърми. Пък ние ще го хващаме, ако имаме някакъв exception handler. Така, и това е dir string. Сложа просто в празен стринг, е така. И се надявам да го слага в... е тук някъде. Така. Това нещо ще го аутлайрнем. И тук ето това, това ще хвърля exception, ние ще го предадем нататък и да видим какво ще стане. Къде ще гръмне, примерно е тук. Това не гръмна. И ми създаде тук иконката. Ето. Качихме я, дойде я тук. Така че си я имаме. Реално
Това не е добър избор, това да се качва тук или да се прави каквото идея в... Или да не се качва директно в самия проект, а както казах, да се изнася някъде в външно... някакъв външен cloud storage, дето просто с линк да го достъпваме след това. Нали, конкретно за имиджи и примерно видеа и някакви такива неща. Но с цел да видим, че това нещо работи, мисля, че е окей. Ето, защото, например, видеото ще е тежко, и ще говори сървъри и другите юзери, и ще помагаме и те. Да. И другото, което е, че може да се качи снимка в база, или в MySQL, примерно, ама това е още по-лошия вариант, защото това е първо бавна и сложна операция, а пък ако трябва през 2 секунди да зарежеш някакви снимки и постоянно базата да цикли с тази снимка голяма, еми зор ще види и хич не е добре. Затова по-скоро се държи някъде в някакъв клауд и в базата се държи един линк, който, нали, ще е реално линка на картинката и като се извика това нещо, се подава на HTML, HTML вече си го зарежда. Та, по този начин и вие ще трябва да си го направите това нещо. Аз примерно съм го правил това с Dropbox. Те си имат библиотека за качване и е доста просто. Много е лесно да се сетъпне и да се ползва, така че бих ви посветил да го ползвате, но предполагам, че някакви неща като Google Drive също имат и най-вероятно още по-лесно. Така че вижте какви опции имате. Ако Google Drive не става, Dropbox ще ви свърши работа. Безплатно е всичко, нали, до някакъв гигабайт или нещо от сорта, ама за този проект няма да минете гигабайт със сигурност. Така, това е общо взето демото. Да. През OneDrive дали ще стане? Сигурно. Не знам. Би трябвало. То това си е голямо, тъй че най-вероятно ще имат някаква библиотека за Java. То, в принцип, може и без библиотека, защото Java си има неща, с които да се правят реквести и, нали, някакви такива неща. Ама е доста по-сложно и по-добре да си има някаква библиотека, която да ти върши повечето работа. Но да, най-вероятно ще можеш. Мина. Тия работи ги минахме, това го минахме. И сега, ако имат някакви въпроси относно лекцията или като цяло... Затеглянето. Затеглянето демо няма, защото не знам какво да стегля. А и вие рано сега няма го ползвате това. Това да ги качваме, да. Ще го измислим. Да, вие после... То на вас няма ви трябва да затегляне за проекта специално, мисля. Защото само качвате, пазите линк и като ви трябва да го визуализирате. Но да. Аз реално даже това не знам как трябва да се случи с Spring. Дайте да видим, защото и аз не съм го правил. Spring Image, само че... То е реално Spring като... Добре, дайте да си изтеглим една... Favicon Image. Примерно... Добре, да, нещо няма ли? Някаква иконка, нещо, де да знам. Добре. Така, да речем... А няма да особено PNG. View image, save, така.
вече си имаме favicon. Сега ще видим какъв това favicon всъщност. Добре. Това нещо ще го кътна и ще го сложа в нашия проект. Сърца main resources. Мисля, че просто тук беше или в static. Може би в static. Така, това нещо като го сложа тук, ако рестартирам просто приложението, би трябвало да... ето тук горе до title да се появи тази иконка. И всъщност дайте да видим. Така, favicon не го намери, т.е. по-скоро да е ето тук. И то автоматично се го търси. Да. Сега ще видите. Тръгна и та пак не го намира. Добре. Spring file icon нещо си. Скоро това само да взема. Къде сте, бе? Е, тук по-скоро, да. И favicon.ico permit all. В resources static. Така че ще трябва да рестартна и да видим ще излезе. Добре, това все още не го намира. Ти не си в static. Аз го преместих, ама той тук му служи статика, не, по принцип май не би трябвало. Всъщност, е, стига. Това значи беше доста лесно. Винаги така става. Да. Resources equal static directory, така. Това е прекалено дълго, да. Това знам, че просто му сложих иконката и забравих за нея. Нали, очевидно съм забрал. Може би е това. Да, в индекса, примерно. А тук в head. Само че... Е така. Добре, да. Правиш заявка. И що не го намираш?
може би трябва да е с Time Leap. Ще знаеш как да трябва да е статик. Това да пише, не статик, това е какво. Не трябва да е статик, т.е. само в близ. Не, преди там на HR, къде си написал статик на клончета. Тук? Да, беше не статик. Добре. Нещо друго бирам и сега. Трошихме. Яви. Може би това го потроши. Не го намерам. Е така, ако му кажа да видим какво ще става. Добре, да е, с това доста се заиграваме, няма смисъл. Ще трябва да се сложим. В принцип не е задължително, не го пише. Така е. Сега ще да го симулираме с image upload. Се избера или не, също ще си избера някой от тук. След това да си я имам тук и да я преместа в static. И какво мога да направя след това? В индекса да имам си имам един такъв так, където да му кажа това. Както има две да ги добърят. Не. Ще го изтрия. Не, един от два пъти файла. А така ли едно? А, оф. Да. Да. Дай да видим какво ще се случи. Не съм сигурен дали няма да изгърми заради защото е TH, да, пък не би трябва. Ми показва се, папа. Показва се и тук може да видим. А, ето го горе, бе. Е, добре. Що му казваш? Заредил си се и горе. Как? Така.
Респонс, ами дай и чистия респонс, да. Тука? Не. Добре, да, то пък не ще ми покаже чистия респонс, по-скоро да дойда в Chrome. Аз вече имам чака. Защо съм тук? Така. Network. Да рефрешна. Не. Добре, да. Това не искаш. Ето, не е, да, това са хедерите реално, ама аз исках по-скоро да покажа тук тия звездичките. Нали, то не са звездички, а са някакви там символи. Ама явно няма да се случи. Как може да го направим това да се изтегли? Я да видим. Вероятно ще трябва ръчно да си го направим това нещо. Да, content disposition нещо си. Да, ние, реално ние може да си вземем респонса, който ще се върне през контролера. Тоест, image controller, ето как има един get mapping, който ще download. Public. Само ще е model and view. Какво ще бъде? Response entity да речем, някакъв object или директно файл. И тук може да му кажем HTTP servlet response. Response. И на този респонс може да му зададем някакви неща като header, add header, content disposition. И тук attachment, file name. Нещо си. Колко наклони черти. Image. Да. favicon.ico и отгоре ще трябва да сложа content type. Добре. Нещо, което е PNG, примерно е това. Или айде е това. Ще сложа да е тук. И ще се казва това ще е PNG. И тук ще му сложа response.setHeader. Image. PNG и за колко байта е, ето толкова. Е така, примерно. Сега
Там ще трябва да го закачим това нещо с return response entity. Точка ok и тук му казваме нов файл, който ние рано няма мога да го вземем от тук. Нали, ще можем да го вземем, а още с малко по-сложни неща. По-скоро ще го преместим тук. И директно мисля, че мога да достъпвам с така, какво направихме? Това, това сервлет, респонс и реквест и още има една камара други неща. Всъщност са бинове, които Spring си ги прави автоматично и ние, ако ги знаем, мога ги ползваме. Така че едно по едно може би ще ги поразгледаме. Но да, да знаете, че може да си взимате респонса, може да взимате реквеста, да гледате някакви неща от него. Така че това тръгна. Download и not found. Кое е not found, бе? Download. И ето го. Излезе. Добре, да. Объркал съм просто двете такова, ама виждаме, че излезе. Това нещо, ако го ръдна пак. И да в индекса. И вече имаме download. Ето. Може си го сейфам това нещо. И примерно в ето. И я да видим това нещо дойде ли. По-скоро да изтрия всички други. Да. Ето го. И не важи. Пратихме нещо, но не е точно това. Вероятно, защото не сме открили реално файла. Ако го изведем така като отделен обект, тук по-скоро ще е null. Това е проблема. И е възможно, това може би да трябва да се премести в Java е тук. Я да видим. Body. Ми намери го май? Не го намери. Щом. Е така ще го проверя дали екзиства. Само че ще трябва да го рерън. Spring send which by request нещо от сорта. Да, по принцип е това е get class, get resources stream, да се направят някакви неща. И тогава това нещо ще може да сработи от ресурсите. Ама екзиства true. Не добре, да? Може би на респонса точка да му запишем някакви неща, ама това ще стане доста сложно. Добре, дайте един какво ще напише Google. Response body, buffer image. Я видим.
как му кажем. Това дали. Как му кажем, продюсес. Image PNG. Е така. Тя неща ще ги закоментирам. Ще ползваме това. Какво се случи тук сега? Добре. Аха, смени го на buffer image и това ще ми е response type и response body. Така. Само че тук ще бъде PNG и това нещо ще трябва да дойде в static. То го има вече. Хайде директно. Е това. И няма да е лошо да изтрия тия, че да може да се личи какво да се случва. И това е гръмна. Input null. Какъв той input null? Не знам. А той е тук, какво беше направил? Просто така си. Нямам пипам тия неща и ще изкарам това да е просто в ресурс, примерно. Да видим какво ще става. Пак гърми. Със същото нещо. И да. Това според мен няма го подкараме. По-скоро видяхме, нали, че реално с Content Disposition-а в съсетия неща сработи. Просто с този файл няма да стане тук. Но да, на вас това сега няма ви трябва. Даже не знам дали скоро ще ви трябва. Сега за некога не знам, а скоро със сигурност няма ви трябва. Така че по-скоро да приключваме с тази лекция и да видим кой какви проблеми има. Добре, нещо друго, ако имате? Нямате. Добре.